Здравейте хора, това е братовчета ми. Този края на някаква, това е сестра ми. Ето синято е му братовчет. И днес ще играем на Теди. Понята си краве. Просто ще напиша Теди. Тук ми са да кредити. После ще играем на Елена, ама не знам. Където и Теди бе. Може пак не има. Добре. Ето Теди. Намерих я точно. Ето. Колко такива игри съм играла с Елена 2. И хора, вижте ми скидна. Събъчахме май. Не. Ако мечкате при мен, това съм аз. Утре се едно позова. Не се едно. Само ключа трябва. Ана. Този пък. Що ми тук видите с мървата? Манкал. Газелата. Значи, имаме една идея. Как се скрета на биди. Няма да. Гарчения ключ. Знам, че всички ми го обичат, ама аз го обичам. Всеки ден, като ми го остават, аз го снимам. Кой затвори? Мангала, идвай. Идва. Братовчет. Братовчете. Идваш ли, бе, братчет? Братчетко. Идваш ли, ма? Бати с напата. Айде. Розовия ключ. Това. Лилавия. Розовия. Извън вземта коси, идваш ли? Не. Той нещо го бича. Ето тук мога да се скрия.